Здравейте хора, днес ще играем Clash of Clans. Играл съм малко, чисто малко, защото така трябва, за да ви спестя самите работи от играта. Добре. Добре. Спестявам всичко скучно. Моля да влезнем тук да купим неща, които ти трябват. Защита ни трябва. Изчакайте малко. Ще скип. Добре хора, това беше всичко от този клип. Чао!